В златната светлина на изгрева, сред тишината на планините, човек усеща пулса на един по-висш ред, който съгражда и поддържа живота. Божият промисъл е невидимата нишка, която свързва всяко събитие и всяка среща с дълбок смисъл и цел. В учението на учителя Петър Дънов, доверието в този божествен ред е източник на дълбок вътрешен мир и спокойствие. Когато изпитанията дойдат, когато не разбираме защо пътищата ни се пресичат или разделят, именно вярата в промисъла ни дарява сила, надежда и увереност. В ежедневието това означава да приемаме случващото се с отворено сърце, да търсим урока във всяка ситуация и да вярваме, че всяко преживяване е път към духовно израстване и усъвършенстване. Да се довериш на Божия промисъл е да се отпуснеш в ръцете на безкрайната любов, която всичко води към добро и хармония. Вдъхновението идва, когато осъзнаеш, че си част от великата хармония на Вселената, където всяка душа има своята роля и мисия. Нека живеем с доверие, любов и светлина, носейки мир на себе си и на света около нас.